Сега към другото важно до този час. Грипът превзема все повече области. Пазарджик стана 8-та област, която обяви епидемия. Там мерките срещу заразата влизат в сила от петък. От днес и Плевен е в грипна епидемия. От утре влизат в сила временни мерки във Варна, Бургас и София област. Епидемия вече беше обявена в Смолян, Пловдив и Габрово. Навсякъде учениците продължават да ходят на училище. С ръст на болните от грип е и Ямбол. За новите области, които са в епидемия и за мерките, които се прилагат там, ще научим от Мариана Трифонова и Кристина Налбантова. Първо към Кристи. Добър вечер. Здравейте! Случаите на грип продължават да растат. Всяка трета изследвана проба в Центъра по заразни и паразитни болести е положителна именно за сезонната инфекция, сочат последните данни. Тук в столицата грипна епидемия все още няма, но в областите, в които такава е обявена, мерките са идентични. Те включват ограничавания на свижданията в болниците, както и в социалните институции за деца и възрастни, преустановяване на детските и женските консултации, профилактичните прегледи, както и задължителните ваксини. В училищата и в детските градини пък се въвежда задължителен строг сутрешен филтър. Но как да разпознаем грипа и кои са неговите усложнения, чуйте. От дни в аптеката сред най-купуваните лекарства са тези за настинка и грип. Светослав Тимев, който е болен от няколко дни, днес също е на опашката, но за антибиотик. Аз самия съм болен, значи имам хрема, дълго време с хрема и след това започна и кашлица. Доктор Иванов вижда пациенти с такива симптоми всеки ден. Основната вълна горе-долу попремина беше около средата на месеца. Ако другата симптоматика преминава по-бързо с хремата, с болките в гърлото за 2-3 дни, кашлицата остава може би месец. Грипът може да има и усложнения, особено при децата, възрастните и хронично болните. Най-честото е пневмонията. Отити, синузити, менингити, пневмонии и всякакви такива ити са усложнения от грипа. Много от пациентите започват самолечение или не до край изпълняват препоръките на лекаря, лекуват се 2-3 дни и казват, на мене ми мина и спират с терапията. 2-3 дни се чувстват добре и след това пак казва, оле, още по-тежко стана. Лекарят съветва болните при неотминаващи симптоми и особено при влошаване да търсят помощ. В момента основната част от случаите са на грип А. По-малко са болните от тип Б. Разлика в протичането им няма, казват експерти. Интересно е, че грип Б по-трудно се поддава и на двете лекарствени средства. И докато столицата е далеч от епидемия, Софийска област е сред районите с най-много болни. Когато повече хора се обръщат за помощ към личните си лекари, съответно те биват регистрирани и съобщавани и съответно са налични в системата. Грипът е с кратък инкубационен период, ден-два и е високо контагиозен, т.е. мерки, когато се налагат в рамките на една седмица, при всички случаи би трябвало да имат ефект. На този етап грипна ваканция не се предвижда. Кристина Налбантова за най-честите усложнения при заразата, а сега към Мариана Трифонова и мерките в първия ден от грипната епидемия в Плевен. Здравей! Добър вечер! 273 на 10 000 души са заболелите от грип и остри респираторни заболявания в Плевен. Според здравните власти пикът е настъпил и се очаква затихване на заболеваемостта. Иначе от днес са в сила стандартните противоепидемични мерки, насочени основно към здравните, социалните, детските заведения и училищата. Общо практикуващите лекари отчитат ръст на болните от грип най-вече при децата до 5 години и учениците. Затова приветстват мерките. Виждахме последните около 10 на дни огромен бум на тези заболявания. Предимно грип А с два подвида и грип Б, което беше доказано и с взетите от РЗИ Плевен проби, изпратени в Национална референтна лаборатория. Висока температура, последвана от хрема и дразнене в гърлото, са сред най-честите оплаквания. По-рядко се проявяват и други симптоми. Гадене, болки в стомаха. Температура? Не, няма. На този фон детските градини отчитат завръщане на преболедувалите, но мерките са в ход. Ето, родителите до входа си оставят дечицата. Добро утро. 2 входа, като от този вход влизат деца от 4 групи градински.
Отзад имаме също вход за яслена група и още една градинска. Грипна ваканция за учениците не се предвижда. Би трябвало децата да бъдат спрени от училище, защото все пак това е епидемия. Ако отсъстващите ученици достигнат 30%, е предвидено преминаване към обучение онлайн.